парламентарни избори 2021. Предизборен диспут. Платена форма. Здравейте, в ефира на Радио Варна започва платения предизборен диспут, който е част от кампанията за избор на народни представители в 45-то обикновено народно събрание. Аз съм Валери Великов, а този диспут се организира съгласно сключеното споразумение между Радио Варна и партиите и коалициите, които участват в предизборната кампания. Излъчваме пряко от голямото концертно студио на Радио Варна. Можете да следите дебата и на живо в секцията «Аз избирам» в сайта ни, както и в страниците ни в социалните мрежи. Днес участниците в дебата ще дебатират по темите финансова и икономическа политика, развитие на Черноморието, туризъм и екология, подкрепа на дребния и средния бизнес, година на епидемия, транспортни коридори в Източна България. Поредността за участие на кандидатите за народни представители е определена съгласно публично изтегления жребий в районната избирателна комисия и на база подадени заявки от политическите партии и коалиции в Радио Варна. Ето и кои са тримата участници в днешния диспут. При мен са Нелко Начев от коалиция от партии Демократична България Обединение, който разполага с 10 минути. Здравейте! Здравейте! Дойче Ников, водач на листата на Българско национално обединение, който има 5 минути. Добър ден и на вас. Здравейте. И Иво Пазарджиев от ВМРО Българско национално движение, който също разполага с 10 минути. Здравейте. Здравейте. Добър ден на слушателите на Радио Варна. Предлагам ви в началото да използвате около минута или както вие прецените, за да представите себе си и партията и коалицията, от името на която участвате. Първо, Нелко Начев. Добро утро на вас и на слушателите, а вече, доколкото разбираме, на зрителите на Радио Варна. Да, много са вече информационните канали, където излъчваме. Да. Аз съм Нелко Начев, кандидат на Демократична България с номер 11 в бюлетината. Моята преференция е 114. Трето поколение варненец съм, на 54 години, юрист по образование. Определям себе си като предприемач в личен план. Председател съм на Да България, една от партиите в коалиция Демократична България. Дойче Ников от Българско национално обединение. Здравейте на слушателите. Аз се казвам Дойче Ников. Председател съм и на Костер Черноморска икономическа зона и водач от гражданска квота на Българско национално обединение. Принципно, моята дейност дългогодишна, последните 10 години е обществена по реализация на мащабни икономически проекти, за които не се борим дългосрочно. Това са като нов логистичен коридор през пристанище Варна, реализация на Костерен Черноморски проект за нова икономическа зона и мащабния проект по реализация на втори мост с европейско финансиране. Благодаря ви. Сега да чуем Иво Пазарджиев от ВМРО, Българско национално движение. Включете си микрофона. Казвам се Иво Пазарджиев. В тази предизборна кампания съм номер 3 в листата на ВМРО за трети варненски избирателен район. Завършил съм висше юридическо образование и от повече от 7 години практикувам като адвокат. В тази кампания влизаме с ясната мисъл, че ВМРО като част от управлението изпълни над 90% от предизборните си ангажименти. Повишихме пенсиите, повишихме заплатите на учителите, на лекарите, на военнослужащите, спряхме миграцията и се противопоставихме на Истанбулската конвенция. Считам, че като встъпителни думи това е достатъчно. За да чуем на сега вече по-конкретните ви тези, свързани с, как да кажа, многото теми на днешния дебат, искаме се като че ли да акцентираме върху развитието на Черноморието, защото излъчваме през най-голямата медия на Черноморието. Господин Начев, Демократична България, каква визия има за развитието на българското Черноморие и в икономически план, разбира се, най-вече? Аз благодаря за предоставената възможност в рамките на тези дебати да засегнем всички най-важни теми, които са обединени в темата развитие на Черноморието. Като кандидат от Варна и като кандидат на Демократична България, ключовата дума в моето изложение ще бъде липса на стратегия.
досегашната липса на стратегия, защото това е основният проблем, който фигурира във всички сектори, които ще обхванем, надявам се, в рамките на този половин час. Започвам с морския бизнес, където преди 15 години тези, които са запознати с ситуацията, знаят, че имаше над 150 кораба морски с български флаг. В момента, 15 години по-късно, има по-малко от 10. Това е свързано преди всичко с липсата на стратегия в морската политика. Преди няколко дни имахме среща с Морската камара. Споделяме едно и също мнение, че целенасочената политика на унищожаване на морския бизнес доведе до сегашната ситуация. Ние от Демократична България имаме подготвени законопроекти, както в другите области, така и в морската област, за промени в Кодекса за търговско мореплаване. Преди всичко свързани с въвеждането на английската морска ипотека в Кодекса, избягването на облагането с ДДС на две български фирми, когато извършват транспортни услуги извън рамките на Европейския съюз, и ред други промени, които биха довели до това България да може да се върне отново на морската карта на света и да бъде лидер поне в Черноморския регион, както беше преди години. Морската стратегия е преко свързана и с развитието на пристанище Варна, нещо, което засегнахме и в предните дебати тук при нас. Пристанище Варна, в морска стратегия или транспортна стратегия не може да се разглежда една сфера отделно от друга. За да има морски бизнес, трябва да има визия за развитие на пристанището, визия за развитие на транспортната инфраструктура, за ЖП връзките, за пристанищните дейности. Всички тия неща, за наша радост, ги има в европейските директиви, които обаче България упорито отказва да спазва и да изпълнява задълженията си. Давам само един пример. Миналата година, през юли месец, Европейската комисия даде България на съд заради неизпълнение на ангажимента да дава отчет по рамковата директива за морска стратегия от 2008 година, свързана с екологията на морските води. Вие имате още доста време, но да дадем възможности на другите участници в дебата да се включат. Дойче Ников от Българско национално обединение. Да, аз искам ребром да поставя въпроса за пристанището, тъй като беше повдигнат от колегата. За нас потвърждавам, нали, думите на Да България, че ГЕРБ няма никаква дългосрочна визия, нито концепция за развитие на пристанището. Като нагледен факт мога да спомена, че ни нямаме изработен мастер план на пристанището от близо 5 години. Такъв беше възложен. За съжаление, не виждаме ни инвестиции от порядък държавни на 350 милиона в Варненското езеро по дълбание, без никаква концепция, без никаква стратегия, което за нас е неправомерно. Ние работим дългосрочно за развитието на пристанището, като още от 2018 година имаме разработена концепция за дълбоководно развитие, с която сме запознали министерства писмено, също сме визуализирали на държавните пристанища и имаме даже подкрепата на пристанище Варна и АД за цяло развитие на пристанище Варна като дълбоководно. Според нас, ако пристанището не изгради мощности от дълбоководни терминали и не се свържим логистично с коридорите в Азия, Варна не може да има стратегическо и мащабно икономическо развитие. Нали се провежда удълбочаване на пристанището сега? Удълбочаването на пристанището, значи, не за да постигнем достъп до контейнерните кораби Панамакс, които са газени 14 метра и половина, ние трябва да имаме дълбоководни мощности от такива. В момента, той, което се прави,
според мен е просто изпълняване на проектната дълбочина на канала, която ще постигне газени от максимално 12,5 метра, което пак няма ни даде възможност нито за обработка на контейнерни кораби, които в момента костират Констанца, нито на Панамакс кораби, които обработват насипни товари. Говоря, фиксирам за зърнолози. Вие разполагате с 5 минути и напреднахте с времето, така да. Че предлагам да се включите по-нататък в разговора. Иво Пазарджиев от ВМРО, Българско национално движение. Слушаме с тяхната визия. Аз първо искам да кажа, че съм изключително приятно впечатлен от тона, с който разговаряме с колегите до момента, тъй като експертността, виждам, че при тях измества политическото говорене, което има в други дебати. Именно това считам, че е правилният тон по време на предизборна кампания. Всяка от политическите сили да представи своите виждания по конкретни въпроси, ние да влизаме в дребни политически заяждания. Няма как да не се съглася с това, което каза господин Нелко Начев, че липсва стратегия при ГЕРБ по отношение на развитието на Черноморието. И те говориха предимно за транспорт и за пристанище Варна, което е изключително стратегическо за развитието не само на Варна, а и на цяла България. От ВМРО имаме ясна стратегия по отношение на развитието на транспорта в България, както и на като част от него и пристанище Варна. Считаме, че трябва, както го каза господин Начев до момента, че трябва да има един, втори, трети сегмент, които да работят заедно с по отношение на транспорта. Той не може да се разглежда като пристанище, като един отделен обект. Не е случайно една от темите в дебата е транспортните коридори в Източна България, защото това е част от тези транспортни коридори. Така че ние считаме, че трябва да се развие и ЖП транспорта, който коридор от Александрополис до Бургас, Варна, който стига и до Русе. Един пръстен, който да бъде от граница до граница, който е изключително необходим с оглед разтварване на автомобилния трафик и свързване с тези пристанища, които споделих. Водният транспорт също като част от тази стратегия е изключително необходим, като река Дунав един сериозен транспортен коридор, който може да свърза България както с страните от Западна Европа, така и с Черно море и вече от там към Бяло море, но за съжаление река Дунав е неплавателна 4 месеца в годината. Необходими са сериозни стъпки и действия за това да се промени с правилните инвестиции и реална държавна политика в тази посока. Започнахме наистина да говорим предимно за транспортни коридори, но аз искам да се върна за визията за развитието на Черноморието. По отношение на туризма и екологията, каквато всъщност беше темата на предварително зададената на дебата, няма как пак да не се върнем наистина на инфраструктурата. Не може да се изгражда какъвто и да се прави туризъм по българското Черноморие, когато нямаме нормална инфраструктура. И не говоря само за пътища, говоря както и за пречиствателни станции, така и разбира се, ще се върнем на магистрала Черно море, която в момента е един пренебрежителен участък и той не може да бъде наречен магистрала в края на Варна. Сигурно ще заговорим за магистрала Хемус, която винаги присъства в разговорите, когато става въпрос за транспортни коридори и Варна. Разбира се, че ще говорим за магистрала Хемус, тъй като Варна дълги години беше ощетена за сметка на инфраструктурните проекти в Южна България, които бяха. Уж имаме европейски директиви за равенство на регионите, но всъщност инвестициите в инфраструктура бяха в съотношение 1:6, разбира се, в полза на Южна България. И виждаме какво става в Северо-Западна, което е най-изостанали регион в Европа. Която, за съжаление, да, би била наричана с тъжното име Северо-Западна България, но считам, че трябва да се предприемат реални действия. Наистина виждаме, че магистрала Хемус се довършва. Изключително необходима за Варна и за Източна България. Няма как да не се върне наистина на темата и аз го казах, че ще инициирам депутатско лоби в следващото Народно събрание, което да работи народните представители от Добрич, Варна и Бургас, да обединят усилия и да предприемат реални решителни действия за изграждане на магистрала Черно море, което е един изключително важен инфраструктурен обект за развитието на Черноморието. Не е нормално лятно време при засиления автомобилен трафик. Автомобилите и всички пътуващи да минават между Варна и Бургас, карайки между сергиите с плажни принадлежности в обзор.
няма такава европейска държава и България, съжаление, е изключително изостанала в сравнение с другите европейски държави в това отношение. Да чуем сега Нелко Начев от Демократична България, обединение във връзка с туризма и екологията, примерно, тема, която вече засегнахме. Аз преди да мина на туризма и екологията, бих искал да се върна само с няколко конкретни момента в транспортната стратегия на Демократична България. Тя включва задължително довършване на магистрала Хемус, удвояване на високоскоростната и изграждане на така ЖП връзка с Русе, т.е. връзката с седми транспортен коридор, който представлява река Дунав. Не знам кои транспортни коридори в Източна България визирате, то такива няма, ако не броим седми транспортен коридор. Действително трябва да се преосмисли качествено значението на магистрала Черно море, защото тя би могла... В България се пренебрегва връзката между Северна и Южна България. Виждаме каква драстична разлика в момента има между Южна и Северна България. Аз често пъти я сравнявам с разликата между Източна и Западна Германия преди много години. Магистрала Черно море би могла да бъде продължена и до магистралата в Турция. Терена позволява това да се извърши. Неминуемо, що се касае до Варна, неминуемо това включва изграждането на втори мост, който е необходим както на града ни, така и на страната, за да имаме нормални връзки. Изграждане на участък до Констанца, което за съжаление се превърна от едно скромно пристанище, трето по размер на Западното Черноморие, се превърна в водещо пристанище с обем на надхвърляш 3-4 пъти обема на Варна и Бургас взети заедно. Което ще бъде разширено с стотици милиони евро. Там има милиарди европейски инвестиции. За съжаление, Варна няма достъп до такива инвестиции, защото през първия мандат на ГЕРБ са проспали, образно казано, да включат Варна в основната схема на трансевропейската транспортна мрежа. И това нещо не позволява достъп до европейско финансиране поне до 2030 година, ако не бъде преразгледана на тази стратегия. През 2023 ще има такава възможност и това ще бъде приоритет на Демократична България да бъде включена Варна в основната схема на трансевропейската транспортна мрежа. Доколкото разбирам, основните транспортни проекти, за които говорим, ще бъдат с европейско финансиране. Такива са намеренията, поне? Ще бъдат, но Варна в момента няма пряк достъп по изброените от мен причини. Предлагам за туризма да се включа след... Стана дума за втория мост. Само бих добавил, че да. По отношение на магистрала Хемус има осигурено финансиране, което обаче не е европейско, е държавно финансиране от остатъци. Да, то знаем и с тези пари в момента тече разширяването и продължението на магистралата. Дойче Ников от Българско национално обединение, предполагам, има какво да ни каже за втория мост. Включете си микрофона. Ние работим дългосрочно по този въпрос. Искам да кажа, че още 2015 година показахме концепция на кмета на града Иван Портник с пълен анализ на всички възможни решения от мостове, които са заложени в устройствения план във Варна. Фиксирам моста, който е до Масуда, Казашко и аварийния мост, който е на канал 1. За съжаление, нашите опити, тъй като ние направихме сондаж на ниво Брюксел и към момента има възможност за изграждане на такъв мост чрез европейско финансиране безвъзмездно до 85%. 2019 година направихме координирана среща в МРБ, където поканихме експерти от Брюксел. Срещата беше официално потвърдена от кмета на града, от областния и господин Нанков. За съжаление, очудването ни беше, когато дойдаха експертите от Брюксел, че от местната и държавната власт нямаше нито едно лице.
което еднозначно за нас показва, че ГЕРБ нямат никакво намерение от планирането на втори мост или вероятно нямат никаква експертност или експерти. По-малко от минута имате от времето, което ви остава, така че предлагам да ги оставите за финалните думи, които имате да кажете на слушателите. За да чуем сега Иво Пазарджиев от ВМРО, Българско национално движение. Аз ще завърша темата с транспорта и с инфраструктурата, с това, че когато има силно депутатско лоби и се работи целенасочено в една посока, нещата могат да се случват. И като част от транспортните връзки в Източна България, искам да посоча, че благодарение на председателя на Комисията по регионално развитие в настоящото Народно събрание, Искрен Веселинов, заместник-председател на ВМРО, бяха предприети реални стъпки и за осигуряване на финансиране за изграждане на магистрала Русе Велико Търново, която ще бъде част от коридора Русе-Велико Търново-Свиленград. Също така тя е от водещите проекти по програмата за регионално развитие, заедно с тунела под Шипка, който също е започнато изграждането му. Споменах вече, че възраждането на железопътната инфраструктура е сред приоритетите на ВМРО, тъй като години наред българските граждани бяха принудени по отношение на пътническите превози да се возят в мизерни, бавни и влакове, които, за съжаление, не се спазват и разписанията. Считаме, че трябва да се положат огромни усилия в тази посока за възраждане на инфраструктурата, като предварително заявявам, че ние сме против продажбата на БДЖ. Това трябва да бъде държавна компания, която да има ясна политика за развитието си. За българите са необходими модерни, удобни влакове, които да ги свързват с от най-малкото населено място до областните центрове, до по-големите градове. Ще разберем, че БДЖ е на път да се оправи, когато идването на три нови локомотива не се превръщат в новина за цялата държава, както стана наскоро. Искрено се надявам това да не, в бъдеще това не да не е новина. Това трябва да е част от дейността на БДЖ, да се обновява парка на локомотиви. Също така, считаме, че е изключително важно да се изградят контейнерни терминали, както в Русе, така и във Варна, които да отново за свръзка за товарния транспорт. Нека обаче да се върнем на туризма, който е изключително важен за Варна и за Черноморския регион. Особено в ситуацията на пандемия, където нещата в туристическия сектор са много сериозни. Където този бранш наистина беше изключително засегнат през последната година. Считаме, че трябва да има държавна политика за възраждане на къмпингуването в България. Не веднъж сме го казвали вече, но трябва бетонът, който беше излят по българското Черноморе, трябва да бъде заменен с това, което за съжаление беше разсипано, а именно хубавите български къмпинги. Так му щях да ви питам, то може да ни останат места, където да има се къмпингува. Има все още такива места, но трябва да се и те да бъдат запазени. Ако се налага, както беше направено в Испания, в Турция и в други държави, може да се наложи да бъдат съборени определени обекти, които са незаконно изградени. Благодарение на тези незаконно изградени обекти, виждате, че българското Черноморе вече не е това чисто място, което и природосъобразно, както например в Гърция много наши сънародници ходят. Българското Черноморе има един особен мирис вече на определени места. Спешно е необходимо изграждането на пречиствателни станции, особено там, където има сериозно застрояване, а не се предприети такива действия. И спешно е необходимо да се ограничи строителството на подпорни стени по Черноморието. Да, особено подпорните стени, които видяхме през последната година, които цинично е за който иде нормален човек да наречеш този строеж подпорна стена. Говорим за плажа Алепо. Да чуем сега Нелко Начев от Демократична България Обединение, който разполага точно с 3 минути и 18 секунди. Благодаря. Туризмът е незаменим отрасъл, изключително стратегически важен за Варна и за Черноморието като цяло. А за съжаление, морският туризъм, български, се превърна в... България стана една много евтина дестинация за алкохолен туризъм на пренаселени плажове и комплекси, заляти с бетон. България като цяло има невероятен потенциал за развитие на туризъм и на балнеотуризъм, и на здравен туризъм, и на културен и уикенд
И исторически туризъм. Ще обърна внимание на последното, което споменавам, на историческия туризъм. Варна, на територията на Варна се намират четвъртите по големина римски терми в Европа. Имаме и големи, и малки римски терми. Интересното е, че това не е направено поради разкош от римляните, именно по икономически подбуди. Големите римски терми са консумирали толкова много дървен материал в продължение на 100 години, когато са функционирали, че територията около Варна е била обезлесена на такъв радиус, че е станало адски скъпо да се поддържа такова съоръжение. Най-важното, може би, най-важната историческа находка в България, без да омалуважавам другите, е вероятно Варненския халколитен некропол. За съжаление, мястото, където е направено това откритие, е заобиколено от складове. От над 1000 гроба са получени едва около 300. И добре, че има специален комитет и има и доброволци, които почистват това място, защото то трудно може да бъде намерено от бурени понякога. Не може да бъде намерено от никога, ако няма кой да ви заведе. А това е най-значимото откритие, признато в световен мащаб. Това е най-старото технологично обработено злато в света, не в Европа, не в България. Отделно, няма време да изброя всички възможности, които са опропастени и които, за съжаление, именно пак поради липсата на стратегия, последните две посмешища, извинявам се за думата, които бяха наричани министри на туризма, видяхме до какво доведаха за българския туризъм. По-малко от минута ви остава. Предлагам да оставите за финални реплики. Иво Пазарджев от Българско национално обединение ВМРО. Вземам бележка от думата за околния туризъм, която колегата каза. Наистина в следващото народно събрание се надявам политическите сили, които ще участват в него, както и гражданското общество и неправителствените организации, да предприемат реални и решителни действия за замяна на околния туризъм в България с именно тези прекрасни туристи, които имаше и пак ще се върна на къмпинговането в България, интелигентните полски, немски, чешки туристи, които бяха по някакъв начин бяха изгонени от България, тъй като те вече не намират това, което търсят. Изключително важна законодателна инициатива, която трябва да бъде направена в следващото народно събрание, да бъде приет закон за планинската и водно-спасителната служба. Ако говорим за Черноморието, много пъти сте ставали свидетели и вие, как спасителите общо взето нямат никакви правомощия и никакви начин да въздействат на туриста, но когато той започне да се дави, въпреки техните указания, те са длъжни да влязат и да го спасят и носят отговорност, ако не го направят. Необходимо е държавата да влезе и да регулира тази дейност, а не тя да бъде оставена в ръцете на концесионерите на плажовете, които някои от тях, дали поради недобросъвестност или поради незнание, не могат да управляват тази специфична дейност по водно спасяване. Ако държавата си е на мястото, тези хора трябва да бъдат както технически обезпечени, така и да са преминали съответните курсове и да имат съответните правомощия за влияние върху турист, който не изпълнява разпорежданията дали на воден или на планински спасител. Тъй като в този сезон виждаме, че има изключително много случаи в планините, когато лекомислени туристи предприемат походи, които са Почти се изчерпахте времето, между другото. Да, по които предприемат походи, които са неразумни, след които се налага държавен ресурс да бъде осигурен за спасяването им. Както виждате, държавата не разполага нито с хеликоптери, нито с необходимата техника и на морето. Така, в общи линии приключихме по същността на дебата. Много от нещата не успяхме да ги кажем за времето, което разполагаме, но пък ще имате възможност да ги споделите с вашите симпатизанти и избиратели. Сега дойде време вече за финалните реплики на Нелко Начев от Коалиция от партии Демократична България Обединение. Да, не стигна времето да споменем всички мерки, особено икономическите мерки за преодоляване на кризата, които трябва да бъдат тема на отделен дебат. Трябваше да бъдат основна тема. Имаме множество такива мерки, които са обявени на нашия сайт. Ще завърша с нещо, което ми направи много силно впечатление. Българите от Америка в тази кампания излязоха с един много
достигаш до всеки човек лозунг, имаш право на България. Демократична България отстоява, както е създадена преди 3 години, отстоява систематично това право на България. България да бъде в А-отбора на държавите в Европа. И да имаме спокойствието, както казва писателя Георги Господинов, да бъдем българи без излишна гордост или пък краен срам. За това, за да имате право на България, гласувайте за Демократична България с номер 11. За мен може с 114. Дойче Ников от Българско национално обединение. Включете си микрофона. Искам да кажа, ние сме работили много. В краткото време не мога да визуализираме всичките проекти. Аз подкрепям напълно мнението на господин Пазарджиев, че е крайно време Варна ни да се обединим към конкретни икономически цели и приоритети. Ето и приоритетно ни всички да работим за тяхното изпълнение. Без лобби в София, Варненско, без лобби в Брюксел, ние не мога да генерираме мащабни европейски и преки чужди инвестиции. Ние имаме пълната готовност и сме работили, като тези проекти, които фиксирам, вече са заложени в интегрирания план за развитие на България. Също са подкрепени от почти всички общини на Североизточна България. И към момента, още ако бъдем подкрепени БНО с бюлетина 14 от гражданите, имаме намерение още 2021 година да внесем проекти за изработка на технически проект. Говоря за дълбоконно развитие на пристанището, за нов логистичен коридор през пристанище Варна към Европа. Изчерпахте си времето вече. Добре. Добре, сега да чуем Иво Пазарджиев от ВМРО. В заключение искам да засегна съвсем кратко икономическите мерки, които считаме, че трябва да бъдат предприяти в следващо народно събрание. Ако успеете, го направите в 30 секунди, които имате. Да. Ще продължим да настояваме да има данък ДДС да остане 9% за сферата на туризма. Настояваме данък дивиденд да отпадне, тъй като по този начин българските инвеститори плащат два пъти за това, че са спечелили определена сума. Един път корпоративния данък от 10%, един път данък дивиденд от 5%, който считаме, че трябва да отпадне. Също така данък печалба за едноличните търговци трябва да бъде намален от 15% на 5%. Създаваме гаранционен фонд за кредитите във всички засегнати сектори, които ще намали лихвите и ще направи така, че да не станат предсрочно изискуеми тези кредити на дружества, които са били засегнати пряко от COVID-кризата. Кажете си там номера в бюлетината и да приключваме. Българските граждани, които желаят да подкрепят ВМРО в тези избори, трябва да го направят с номер 1 в интегралната бюлетина. Така приключва платения предизборен дебат, който е и последния в ефира на Радио Варна за тази предизборна кампания. Не забравяйте да слушате ефира ни на 4 април, денят на изборите. Аз лично ви препоръчвам да слушате и вечерното изборно студио, в което заедно с колегата Жоро Бекяров ще се опитаме да съберем всичко най-важно и интересно от изборния ден с първи анализи, коментари. Разбира се, доколкото е възможно, ще ви кажем и някакви първични резултати и това, което прогнозират социолозите. Така приключваме за днес. От Веселина Божинова, Пресиян Николов, Добромир Мързов и от мен Валери Великов са пожеланията за спокойна събота. Парламентарни избори 2021. Предизборен диспут. Платена форма. Купуването и продаването на гласове са престъпления.